Че рибата е като хитра лисица, съмнение няма, но и моят майсторлък не отстъпва. Тези думички на един наш рибар, споделени някъде в пълноводната река на българските форуми за риболов, крият част от атавистичното взаимодействие между човека и природата. Както казва професорът по философия доктор Димитър Денков, който е и запален риболовец между другото, в дейности като лова и риболова се откриваме същински, каквито сме. Надали има по-стари ситуации, в които човек така дълбоко да разбира другите и да се участва в смислени дейности. Тоест в риболова живеят архаичните образци на разумната дейност. За някои хора ловенето на риба е безкрайно скучно занимание. За други обаче, и точно за тях ще стане дума по-нататък, ходенето на риболов е не просто преживяване. Да прегледаш екипировката, да нагласиш тъкъмите, да избереш мястото, да хвърлиш въдицата. Не, то е много повече. То е философия на живот. Наричат мухарството аристократичен риболов, може би защото занимаващите се с него условно погледнато са малко по-напреднали в риболовното изкуство. Ето защо, когато ни се удава удобен случай, да потънем по-дълбоко в материята и да проверим, що за философия крие това риболовно изкуство, пристигаме в старопланинското село Вонеща вода. Понеже тук през 2 августовски дни се провежда поредният, този път 7-ми национален мухарски събор. Домакин е мухарският клуб «Стримерите» от Русе, но под патронажа на Федерацията на мухарите в България. Вонеща вода е на 30 на километра южно от Велико Търново, в началото на прохода Хаимблас. Известно с минералните си извори сред гостоприемни широколистни гори и свеж балкански въздух, от няколко години Вонеща вода се опитва да предлага и по-широк туристически продукт. Тоест, инициативата край този нов и добре поддържан водоем, част от просторен туристически комплекс, да се проведе поредният мухарски събор, не е случайен. Пък и изглежда организираното мухарство в България се развива доста интензивно през последните години. Федерацията е регистрирана през ноември 2012, а клубовете учредители са от различни градове – Русе, София, Пловдив, Велико Търново и прочие. Добър ден на всички! Аз се казвам Данчо Савов, председател съм на Федерацията на мухарите в България и съм изключително щастлив да открия 7-мия национален мухарски събор. Мухарството е нещо, което е изключително, защото самата вълна на нашия шнур е вълна, която е съзвучна с природата и просто нашия риболов ни принуждава, това е точната дума, да влезем в очите на рибата и да видим цялата красота на това божествено творение и на всичко заобикалящо ни. Обявявам събора за открит. Федерацията на 3 години, а това е 7-ми събор. Самата идея за събор възникна много отдавна, тъй като мухарите в България станаха много и се събирахме, така да се каже, неформално. Първите сбирки бяха също в Северна България. След това направихме няколко събора, също Велико Търновско в Емен и Шемшибей. Кулата. И вече след създаването на федерацията се взе решение всеки клуб всяка година да бъде домакин. Самата идея за събора се заимствана, разбира се, от чужбина, където такива събития се провеждат много отдавна. Това е кулминацията на годината, да се събере мухарската общност, да си потренираме кастинга, т.е. уменията за хвърляне, да научим нови членове, да си покажем връзване на мухи. Приехал специално на събор в България по приглашение Федерация. Дойдох на събора в България по покана на вашата Федерация на мухарите. И за да видя как по-специално се лови на шнур тук. Пък и в много от тукашните реки има балканска пастърва. Обичам този вид спорт и се занимавам с него от 1 година. Но знам и потвърждавам, че който веднъж е опитал този вид риболов, после цял живот лови така. Това се превръща в нещо като наркотик, в приятна болест. Много се радвам, че видях тук запалени хора, които ловят риба така и го правят добре.
И просто е приятно да бъде човек тук, в България. В Украйна мухарството се появи преди около 15 на години. И в момента имаме около 1000-2000 човека, които се занимават с този вид спорт. И ние си имаме федерация, но тя не е така силна и не работи толкова добре, както федерацията в България. Има много хора, които обичат този вид риболов. Хванеш, пуснеш, не задържаш рибата за себе си. Този спорт е само за душата. Хем спорт, хем почивка. И за това какво мога да кажа още? Мухарството е най-прекрасният спорт в риболова. Той е като в друг голям спорт – голфът. Елитен спорт със своя философия. И мухарството като спорт си има своя философия, основата на която са природата, дивите места, там където има малко хора и съществуват само природата, реката и рибата. В България има 325 реки с дължина над 20 км и стотици естествени и изкуствени водни басейни. Тоест, условията за различни видове риболов са повече от добри. И това винаги е било така. Доказателствата са в митовете, обредите и произведенията на изкуството, които са пълни с сцени на риболов, на моряци, които хвърлят мрежите си, на хваната и изтеглена в лодката риба и така нататък. В народната ни митология дори съществуват магии за дъжд във формата на риба. Хората я свързват и с благоденствието. Да сънуваш, че ядеш риба, било добра поличба. А риболовът с изкуствена муха се оказва, че дори не е продукт на съвремието. Някаква наша измишльотина, за да направим изживяването по-интересно. Историческата справка сочи, че то датира още от 1-2 век преди Христа в Древна Македония, където рибарите ловели пастърва с прикрепени пера за куките, които имитирали насекомите, живеещи в и около потоците. Просто през последните години риболовът с изкуствена муха се е развил от доста практичен начин за улов на риба до високо рафиниран спорт. Като такъв се появява първо в Великобритания, но в последните години е изключително разпространен, включително и в България. Първото официално ръководство за риболов с изкуствена муха и шнур е написано от жена. И това се е случило в далечната 1460 година. Жената се казва Джулиана Байернс. Тя е била монахиня и е написала трактат за риболова на муха. Това е, както голфа, занимание за каймака от обществото. Не е ефтино, именно поради това. Хората ценят не да е подстригано, да е зарибено, а ценят да има коприва и реката да не е пипната, да има диви риби, големи и да ловят на спокойствие. Това движение един път човек запалил се и научил се да хвърля, не иска да се занимава с никакви плувки, черви и глупости, а удоволствието само от перца да си вържиш една муха и да заметнеш и да видиш как рибата се качва и я лапва, твоята собствена муха и ти си хвърлял и си оцелил в устата, е нещо, което не може да се предаде с думи. Най-великите хора в света са били мухари. Чарлз Риц е велик мухар, който е написал най-известната книга, която се казва Fisherman's Life – Животът на мухаря. Той прави прочутия клуб Фарио. Списъка на Forbes Top 100 за най-богати хора може да го намерите там. Като крал Едуард Пети, краля на Белгия, писателя Ернест Хемингуей и много други известни личности. Изобщо най-известните хора в света са мухари. Така че историята на света е свързана с мухарството. ЕФА, Европейската Fly Fishing асоциация, дава сертификати на инструктори, като има две нива. Едното е Basic, основно ниво, което съм взел аз, и другото е Master
нивото, което вече там има много малко хора, които са го преминали, защото това е наистина много високо ниво. Имал съм интерес, явил съм се, положил съм изпит, както може да направи всеки, и така станах инструктор в Европейската асоциация по fly fishing. С деца е много интересно да се работи, защото те трябва да им се държи вниманието. Но когато са заинтересовани, те сващат изключително бързо, научават се и точно с децата трябва да се занимаваме, за да има някакво бъдеще това нещо. Ние ги учим и да пускат рибата. На мухарския риболов като цяло е свързан с хвани и пусни. Не е страшно да пуснеш рибата обратно. Този спорт е индивидуален, но и отборен. И отборът има много голямо значение, защото най-просто казано 5 души мислят по-добре от един. Ако днес ловим за 1 час на една река, аз мога да пробвам за 1 час 5 мухи, докато 5 човека те ще пробват по 5 мухи, ще пробват 25 мухи. И те ще направят статистика, че кои са по-добрите в този случай. По състезанията съм се запалил много отдавна, още от дете почнахме да ходим по състезания. Тогава имаше републиканско първенство в България, организираше се и това някакси ме е запленило и вече 10 години хода по състезания. Състезавам се, сега вече ги организирам тук в България. 2013 също организирахме турнир, получи се много добре. Тази година се получава още по-добре. Вече виждам надеждата, че може да се съберем отбор, да представим страната като отбор, което е една мечта за мен, защото това се случи последно 2006 година. Имахме отбор, който представи страната на европейско първенство. И за мен риболовът на муха е забавление, сливане с природата и начин човек да прекара времето си, който му е приятен. Риболова е нещо, което съпътства човек и той го прави и му харесва и продължава да го прави. В един момент може да му стане като начин на живот, за другия само хоби, ходят, ловят и се забавляват. Преди всичко трябва човек, като е за риба, да се забавлява. Както стана ясно вече, риболовът с изкуствена муха и шнур се базира изцяло на изкуствени примамки, което го прави може би най-оригиналният и емоционален метод за риболов. Мухарството е философия и по отношението към природата. Ловувайки, човек познава и себе си, и всичко, което съществува. Крие се сред дървета и камъни, подчинява волята си, внимава и съзерцава, изучава животното, отъждествява се с него, надхвърля природата си чрез самата нея. И всеки път го прави все по-добре. А при риболова се налага да гледаш буквално през окото на рибата, за да я разбереш, като обогатяваш себе си. Затова не е случайно, че борбата за екологична чистота и опазването на рибата днес са фундаментът в етичния кодекс на всеки спортен риболовец. Екологията и мухарството са две неща, които са абсолютно едно и също. Има цял отдел в мухарския риболов, който се занимава само с изучаването на насекомите, като в ентомологията. И оттам възниква движението хвани и пусни. Движението хвани и пусни е възникнало в Америка от големия американски риболовец Ли Улф, който е формулирал тезата, типично по-американски, прагматично, че една пастърва е много скъпа, за да бъде изядена. Тоест тази пастърва може да донесе удоволствие на много хора, които да оставят пари в туризма. И по този начин цената на тази пастърва се покачва, отколкото ако отиде в Тигана. Всеки човек, който един път се е докоснал до красотата на Балканската пастърва и Балканската река, е осъзнал, че това нещо трябва да се запази и именно това ни кара да изграждаме движения срещу вецовете, които унищожават реките нашите, срещу замърсяването. Всяка година зарибяваме от джоба си с хиляди балкански пастървички. И аз съм безкрайно щастлив, че това движение събира много повече последователи. Мухарството е философия, мухарството е начин на живот. Мухарството много отдавна не е просто риболов, но нещо много по-голямо е. И поне за повечето от нас, които са тук, това просто е начин на живот, начин на мислене най-вече. Нашата основна цел на всички клубове, на всички присъстващи тук е да популяризираме този риболов. Това е нещо, което трябва да правим което правим през тези години.
било с националните събори, било с състезанията, които организираме. Целта ни за следващата година ще бъде участие на национален отбор по муха и шнур на световно и на европейско първенство. По-малката цел, която си поставихме тази година, бе да изпратим национален отбор на международно първенство в Босна, в град Мостър, това, което до сега не е било постигнало никога. Се надяваме за следващата година или за последващата да изпратим на национално световно първенство. И съответно да популяризираме максимално риболова сред останалите риболовци в България, защото мисленето при мухарския риболов е много природосъобразно и съответно това допринася за много по-добро състояние на реките у нас. Мухарство и екология, но взаимосвязаны. Они идут вместе. Мухарството и екологията са взаимно свързани. Те вървят заедно. Защото този, който обича природата, този, който се отнася към рибата с уважение, пази реките, флората и фауната. Той пази природата, чистата вода, чистия бряг. Не хвърля буклук там. Той почива, лови. Той обича тази природа и я пази. За съжаление, в Украйна екологията не е на най-доброто ниво в това отношение. Ние също имаме планински реки, но в България, доколкото аз знам, реките са чисти, екологията е много по-добра, продуктите са по-добри. Това е важно, защото хората, които се увличат от този вид спорт, увличат и малки деца със себе си. Като ги приучват от ранно детство да не пият бира, да не пушат, а да се занимават с един прекрасен спорт, да ходят на реката. Така че всичко това е взаимно свързано. Всичко е заедно. Природата, екологията, спортът и бъдещето на нашата земя, така да се каже. Колкото повече хора ще се занимават с това, толкова по-чиста ще е земята и всичко ще бъде прекрасно. Направата на изкуствените мухи, с които се лови, е неделима част от мухарския риболов. Имитацията на съответното насекомо, повече или по-малко наподобяваща истинското, е особено важна за успешния улов. При тези имитационни, наричани още и силуетни модели, се цели да се пресъздаде естественият силует на падналото във водата насекомо и така да се предизвика атаката на рибата. Основно изискване при изработката на изкуствените модели на стръв е те да притежават така наречените тригери или характерни белези на имитираните насекоми, независимо дали става дума за мухи, за пчели или водни кончета, например. Мухата за риболов се избира според сезона, моментното наличие на вида насекоми около водоема и естествено видът риба, която ще се лови. I design my flies to mimic what I think Създавам моделите, се опитвайки се да имитирам това, което мисля, че виждат рибите, когато търсят храна във водата. Те се нахвърлят на най-слабите или безпомощни насекоми около повърхността на водата. Лесна храна за тях. Затова правя моите мухи така, че да изглеждат максимално истински за рибите и лесни за ловуване, без за целта да се налага да хабят много енергия. Хубаво е и върхът на модела да може да потъне под повърхността на водата. Затова не е важно как изкуствената муха изглежда отгоре. По-важен е видът и отдолу, под водата. Така че има модели като обърнат парашут, чието краища са на повърхността, а върхът им е потопен под вода. Тези модели изглеждат естествено за рибата. Запалих се по мухарския риболов, главно заради връзването на мухи. За мен муховръзване е първо место, защото има възможност да се твори. Това е един вид изкуство. Аз от малък хода по реките и силно се интересувам от изследването на водните насекоми в реката. Имам много добра представа. Всяко едно от насекомите в реката, които живеят. Как изглежда, какви са му формите, какви са му размерите и съответно това много помага при муховръза.
Това е много основна част в връзването на мухи. Да познаването на насекомите и главно пропорциите на самите насекоми. Ако нямаш представа, пак се получават мухи. Не, че не се получават мухи, но не е същото. Трябва да имаш много задълбочени познания. Не е нужно да си биолог, да им познаваш всяка една власинка на мухата, но е хубаво основните неща по насекомото да се знаят. И Робърт Кристи и Стоян Филипов са не просто запалени мухари. И за двамата изглежда измислянето на все по-нови и по-добри изкуствени модели на стръв, имитираща насекоми и изобщо муховръзът, са се превърнали в изкуство. Впрочем, и двамата не са изключение в средите на мухарите. Всяка една река има различни видове насекоми. В определен момент от годината един вид муха преобладава над другата, дали в подводната й форма, дали в момента на излюпване, както се казва емърджър, дали в момента на снасяне на яйца, когато пак се връщат в водата. Така, в различни моменти можеш да ловиш на различни видове мухи. Дали ще е нимфа, която имитира подводната форма на насекомото, дали ще е емърджър, който имитира в момента, в който нимфата се вдига към водната повърхност, залепва се на водната повърхност и тръгва да се излюпва. И когато възрастното насекомо се имитира от мухи, които са сухи, които плуват на повърхността или леко пропадат във водната повърхност. За всяка река, естествено, са различни видове мухи, както и всеки ден може ден с ден не си прилича, месец с месец не си прилича. Ако, примерно, днеска сте ловили на един определен вид муха, утре може да не работи. Всичко това става с голям опит, който пък се струпа с много ходене на риболов в течение на много години. Аз се занимавам вече с връзване на мухи и риболов на муха с почти 20 години. Като това е нещо, което няма край. Постоянно се развиват. И в риболова, и в кастинга, и в връзването на мухи. За мухарите има значение на какво място ще практикуват риболова. Защото при риболов в по-бързи води силуетните модели на насекоми може да са по-опростени. Докато в бавни или неподвижни води е почти задължително те да са с повече елементи, имитиращи в по-висока степен истинското насекомо. Събития като мухарските събори, където си дават среща хора от различни клубове и дори държави, събрани заедно само от любовта си към този вид риболов, са и удобно място за размяна на опит. На щандовете като този, например, може да научиш нова техника за връзване на мухи от човек като Стоян Филипов или да видиш как го правят в Англия, наблюдавайки муховръза на Робърт Кристи. Затова съвсем не се потвърждават думите на някои други риболовци, че, видите ли, мухарите са склонни да гледат от високо на своите събратя. Не така напреднали в риболовното изкуство. Напротив. Няма такова право, че всичко, с което ловиш, трябва да си го направил ти, но да кажем, един елемент, който завършва целият кръг, целият цикъл, да се научиш да замяташ с мухарката, да си вържеш мухата сам и да хванеш с това собствено твое творение рибата. Не е чак толкова трудно. Всеки може да върже муха, която да хване риба. Няма как да не сте забелязали вече, че при мухарския риболов, дори и да не сте специалист по темата, още в началото се набива на очи една особена елегантност. Сръчното водене на летящата, извиваща се въдица, която риболовецът поставя съвсем леко и точно на избраното място. Истината е, че рядко от повечето хора, практикуващи конвенционални методи на риболов, могат да си позволят лукса да свещенодействат в продължение на часове, без да хванат нищо. И когато най-сетне хванат рибата, да я върнат обратно във водата. На това специално ни обръща внимание и Марсел Донзнак, французин и автор на култовото ръководство «Лесен риболов». А ако искате да узнаете и до какви висини може да стигне философията на мухарския риболов, хубаво е да видите филма на режисьора Робърт Редфорд «През средата тече река». Над всичко стои религията и страстта към риболова. Героят развива своята жизнена философия, в която има хармония и доброта, милосърдие и вяра в човешкия дух. Хората, които открихме във вонеща вода, също са влюбени в природата. И като имитират елементи от нея със своята техника,
са се научили да я уважават повече от всичко друго. Тук човекът и мислите му, и природата, и рибата се сливат и текат като едно. Човек се запалва за цял живот. Това просто е начин на живот, начин на мислене най-вече. Този спорт е само за душата. Трябва човек, който е за риба, да се забавлява, да му е кеф.